Ще покрие ли бюджетът на Националния осигурителен институт разходите, които са заложени за пенсии за до година и кои мерки ще спасят системата от дефицит? Подробностите ще научим от експерта и бивш управител на института професор Йордан Христосков, който в момента е на част от екипа на Института за икономически изследвания към Българската академия на науките. Здравейте, добре дошли в нашото предаване. Здравейте. Да започнем от там. Ако сега вие бяхте шеф на НОИ, как бихте се чувствали? Как изглежда финансовата рамка за тази година? С чувството, че това не е моя бюджет. Това не е и бюджета на министъра на труда или на сегашния управител. Това е бюджета на министъра на финансите. И нека да кажа с цялото ми уважение към господин Чобанов, той е мой колега, учен. Той е много по-близо до Дянков по начин на мислене, не като поведение, не като маниери, като начин на мислене, отколкото до един съвременен министър на финансите, който би прилягал на социалистическо правителство или правителство доминирано от социалистите. И ще се аргументирам защо. Какво това би е трябвало да бъде бюджета, който според вас, според вашата преценка и мнение е актуален на бюджета? Бюджета първо би трябвало да съдържа в себе си повече реформи. За съжаление, промените, които се съдържат в този бюджет или по-скоро, които се правят с закона за бюджета в Кодекса за социално осигуряване, са твърде малко. В някои случаи дори имаме леко отстъпление назад. А, ако говорим, например, за замразената реформа за пенсионната възраст и стаж. И това, да, и това, но ето другото е тавана на пенсиите. За 5 години се отлага. Отлага се за 5 години, което дори излиза извън мандата на сегашното правителство. А се изприказваха много приказки, че трябва да отпадне тавана за новоотпуснатите пенсии, за да може наистина хората да бъдат стимулирани да се осигуряват върху истинските си доходи. Това беше заложено като стратегия. Да, това беше обсъждано. Каква е гаранцията, че следващите управляващи ще спазят плана на настоящите? Никаква на практика. Така е, но така или иначе тук не се говори за следващата година, че се отлага, а се отлага 2019 година, т.е. са 5 години напред. Чак до 2018 се запазва тавана. И много други такива елементи, например в областта на политиката по приходите. Почти нищо не е предвидено за да се подобри събираемостта на осигурителните вноски. Предвидени са около 17 милиона лева да постъпят от просрочени задължения, от които 10 милиона лихви и всякакви санкции, глоби, и 7 милиона лева само от просрочени задължения към общественото осигуряване от порядъка на 1 милиард. Дори никой не казва колко са всъщност в момента просрочените задължения към Няма общественото осигуряване. Имаше данни, че около 2 милиарда е дефицита на НОИ. Не, аз не говоря за дефицита, говоря за начислени, но и неизплатени осигурителни вноски от бизнеса. Те са близо милиард, милиард и половина. А всъщност ще бъдат събрани само 17 милиона лева допълнително от тези пресрочени задължения. Тоест нямаме политика по отношение на приходите.